Хайник, аз съм Дордет и това е кандидатурата ми за привейт сервърът TBCraft. Сега ще покажа постройките ми и да, нека да започваме. Това е тук декорация. Ето е главната къща, основната. Не е обзаведена все още. Ето така изглежда отвътре. Сега ще покажа отвън. Така изглежда отвън. Мисля, че ще хареса, нали? Това е мелницата. И тя не е обзавеждана. Ето така се качваш. И да. Друго, какво казвам се Стефан, на 13 години съм. Играя Майнкрафт от 4 години. Това тук трябваше да го болни много енергии. Да, тук виждаш има някакви джингъл дървета. Това е малко плеверце тук. И да, надявам се кандидатурата и да ме приемеш ми кандидатурата и да ти е харесала. И да, аз бях Дордет. Довиждане!